И здравейте, дами и господа, това е следващия епизод от моето Майнкрафт оцеляване. И да, предишния път бяхме на лов за диаманти. Бяхме на лов за диаманти и днес продължаваме, няма да спрем докато не намерим нашите светло-сини приятели. Не тъмно-сини, а светло-сини приятели. Това куче ще ме победи. Сега преди малко чух как лая на клипа, нищо не се чува. Ужасно е просто. Нямам да. Някой скелет тук се разпадна. И само намирам чарка. Изберем това айрон. На кое ниво сме? 16. Аз търся диаманти. 15 ниво, диаманти търся. Ще намеря шурлинци. Ку-ку. Абе, той експито, що е такова безцветно някакво сила на... Да. Опис. О, това е знак за енчанти, казвам. Ето, гледайте. Той малко прехвърча. Можете да си спрете клипа и да видите. Мисля, че помня къде ми е. Извинете ме, че игра написва, но... Искам поне първоначално да ме оставят на мира, не да минам като пълния нещастник. Първо искам малко да ме оставят на мира, после като поназовам тогава. Даже ви обещавам, че ще пускам на карт. Но... Сега временно ще играем на писва. Няма да е... веки веков, но... Опикаме се малко ще... Пик. Пачка звучи пик. Окей, значи... Опитвам да се наместа малко. Готово. Значи, сега... Iron shit. Delicious iron. Okay. Милички iron. Мисля, че помня къде ми е мястото. Две си нямам. Ама... Fuck you. Аз мога си направя щит, бе. Аз игра на писа. Малко ще мина. Това е нещо синьо.
Диаманти! Ще оберем и това редстоун. Ма за XP. Моля те бъди за 5, моля те бъди 5, моля те бъди 5, моля те бъди 5. Не. Баш ли се с мене? What? Какво? Клипът ми е бил на пауза. Майко. Чак сега видях. Вау. Само да кажа, намерих 4 трол диаманта. Не ми стигат за енчантинг. Даже ето ги намерих. Но може да го направя. Абе, защо така някак си спирам клипа на пауза без дори да искам да си спирам клипа на пауза? Знаете ли какво? Този път ще спра на пауза, за да си сменя клавиша, който слагам на пауза. Тъй. Сега смених клавиша, който паузирам. И от толкова време говоря и си говоря и си говоря. А то де-факто не снимам. Представете си колко съм готин. Така, важното е, че намерихме ети диаманти. За 100% не съм заснал тази част, където ми е минал, но какво гаден. Надявам се клипа ви е харесал, това беше от мен. Дайте му лайк и най-важното си знаете работата. Това бях аз, Бат Георги, и до скоро.